Да мечтаем повече. Да мечтаем повече и да вярваме, че можем да имаме град, който е удобен за живеене, красив, уреден, сигурен, където инвестираме в здравето, здравословния начин на живот, активният начин, не само в лекуването на проблемите, но в това ние да дадем и на децата ни, и на нас това качество на живот, което ни харесва в други европейски градове. Да създаваме възможности, да нямаме проблеми с детски градини, ясли, училища, да инвестираме в училищната инфраструктура, да няма райони втора ръка, да има честен модел, по който те се финансират, тази децентрализация, за която говорим, така че да имат и ресурсите, и контролните инструменти, хората, които са най-близо до гражданите на София. Да има ред. Да има ред, да спрем с ремонта на ремонта, с всичките порочни практики, с корупционните модели, които пропиват тази община и наистина да има едно ефективно, прозрачно, дигитално управление, което да е близо до хората и те да не чувстват общината като външно тяло. И аз бих работил за това нещо с всичко, което съм постигнал, като умение, знание, да градя екипи, да мотивирам хора, цялата тази енергия да я вложим, за да ускорим развитието на нашия град и най-накрая той да бъде управляван от хора, които го обичат.